творческа криза съм. Уха на нутела. 2 кг моркови. Това е обяда ми. Днес е неделя. Този на ДМ. Медогенни съставки. Целина. Това е щастие в едната ми ръка. Червена кари паста. Неделя сутрин, време за закуска. Това е моята закуска. Увесени ядки с ленино семе и чия семена. Ползах малко кокосово мляко и вода. Добавих и няколко капчици от този сироп, който от Фурми. Наистина е много сладък. И след това поръсих кокосови стърготини, а това е една чайна лъжичка слънчогледов тахан и една чайна лъжичка фасолно масло. И един банан. Това е на Джордж закуската. Той яде малко по-различно. Пак основата са овесени ядки, така млякото, сиропа, чията и ленното семе, но той обича с какао. Затова ще направя всички ядки в тигана, си сипвам моите в купичката и ги оставям тези още малко с една голяма супер лъжица какао. За да ги довърша на Джордж. Той също обича кокосови стърготини, двата вида тахан, само че той не яде банан, тъй като е алергичен към банан. Да, заради сенната му хрема има нещо в банана, което е подобно на полените навън и го сръби гърлото от банана, така че да. Здравейте! Днес е неделя, часа е вече почти 12, тъй като с Джош днес решихме, че ще спим и спахме до 10:30. Аз набързо се оправях, къпах се без косата, косата ще я къпа утре. Правих закуска, храних котките, едната котка повърна, чистих след котката. Май снимах закуската. Май да. Но както и да е, сега не сме се събрали да си говорим за това как котките ми повръщат, а да ви покажа какъв е пазара за тази седмица и как планирам храната, която ще ядем през седмицата. Не знам дали някой се интересува, никой не ме е питал за това, но ще ви разкажа. Търся си телефона. Къде ми е телефона? Защото плана ми за тази неделя е да сготвя, да разчиста хладилника, нещо, което правех до сега. Направя захапване и с Джош трябва да отидем след това до Рингмол и до едно друго местенце, за да свършим някои задачи. След като свършим тези задачи, върнем вкъщи да вземем кучето и ни си иска да се разходим. Искаме да се качим горе до Алеко и да се разхождаме просто така безцелно из планината, но готвенето трябва да се случи в следващия един час, за да може да излезем след да още един час да свършим нещата. След това да имаме повече време за разходка. Затова да действаме с храната. Това, което правя в събота или в неделя, по принцип го правя в неделя и понеделник ми е деня за готвене, ако не сте забелязали. Но тази седмица, тъй като в понеделник утре имам да снимам и да редактирам доста неща, ми се иска да сготвя предварително, затова си изместих малко дните и вчера вечерта просто с Джордж сядаме и аз започвам да му изборявам неща за хапване. Обикновено всъщност първо го питам дали има нещо, което той иска да си изготви корейско, което аз не мога да му сготвя. И 99% случаи не го мързи и не иска да си готви корейски неща, ще се отнемат наистина часове. И ми казва не, изброя ми какво можеш да ми предложиш. И това, което му изброявам са 5 манджи, които върта просто така на през седмица ги яде. И това са мусака, пили с ориз, чили, пълнени чушки, една манчка с свинско и с много лук. А, това са ми 5 манджи, които му готвя, защото при него винаги трябва да има месо. А и риба, ама риба винаги ядем заедно и това ни е... Това задължително веднъж седмица, просто някакви зеленчуци и риба. Но неговите манджи трябва да са с месо, моите манджи са без месо. Джош мъжуто не обича боб, леща. Ето тези варива, които аз много обичам, които ще имам тази седмица. Както и да е, тази седмица той си избра, първото нещо, което си избра е свинско с много лук. Така му казваме. Не знам дали си има име, може би има някаква българска такава традиционна рецепта, само че аз не следвам рецепта, измислям си я. Режа много-много лук, който запържвам с доматено пюре, с пушен червен пипер, с лют червен пипер, слагам малко червено вино. Също оставям да се карамелизира лука, след това добавям свинското и добавям и 400 грама и там консерва, каквото е с домати. Това го ставам да ври, след това го поръсвам с много магданоз и той гаде с ориз. Това е манджата. Някак се изменя, добавям нещо ново. Не слагам вино, например, някой път, друг път слагам, зависи какво настроение си. Така че това е първата манджичка на Джордж за седмицата, свинско с много лук. И след това си избра да хафа мусака, което е чудесен избор, тъй като все още имаме картофи, които взехме от разлока, където спряхме. Дали разлок или от Огняново ги взехме, не знам, по пъти от Лещен. Нали спряхме на някои места, за да напазаруваме зеленчуци и плодове. И още имаме картофи. Така че е супер, че имам картофи, трябваше да взема само няколко работи, които ще ви покажа за мусаката. Но накратко, на Джош двете манджички за седмицата са свинското с лук и мусака. И винаги оставям да има една опция с нещо бързо за хапване, което и двамата ядем. И в повечето случаи това е тост с авокадо и с яйце. Затова винаги взимам яйца, винаги гледам да има авокадо в къщи. Защото много го обичам, защото знам, че е полезно супер храна, богато там на всички хубави мазнини. Виждате ме да си го слагам като гарнитура към ориз или към някакви манджички и най-често го мажа и на тост. За Джош нормален тост.
пост имаме хляб. А за мен тази седмица ще опитам да си направя едни безглутенови питки с безглутеново брашно, което само след секунда си ще ви покажа. Така че винаги оставям да има опция за нещо в случай, че имам още останал свинско с ориз, ама не му се яде, например, за обяд се яде нещо по-леко или на мен ми се яде нещо по-леко. И в този случай обикновено ядем авокадо тост или просто яйца с някаква салата. Така че винаги яйца трябва да има и винаги трябва да има авокадо. За мен тази седмица съм си избрала да си направя бобчурба, традиционна българска бобчурба. Следвам рецепта от супичка. И също така супа от тиква и сладък картоф, защото имах една тиква останала от миналата седмица, която не можах да сготвя. Записвала съм си и за мен тост с авокадо, защото и на мен това ми е такова ядене за разнообразие. И също защото от Лещен, от една млекарна май се казва, взехме извара. Имам още от тази извара в хладилника, не съм я отваряла. Мога да я ползвам в следващия, мисля, че един месец за срока и на годност до края на ноември. Затова съм си написала, че имам опция да си направя и салата с извара. Разбира се, както всяка седмица, да изтискам сок, за да имаме. На всеки два дена изтисквам по 1 литър сок, както ви показах, и след това го пием след обяд или сутрин, когато ни се допие сок. И тази седмица бонус ще направя и десерт, нещо сладко, което направих преди 3 седмици. Иван ми беше на гости преди няколко седмици и заедно с него направихме ето тези, само това останало от тях, ето тези шоколадови топченца. Е така изглеждат, знам, са малко грознички, защото се замразиха в здравна форма, но това е здравословна версия на Ферреро Роше. Тези топчетата шоколадови с лешници. Пак не следвах точната рецепта, защото си добавях от мен неща, но накратко има брашно от лешници, което нямаше в рецептата. Ми обратих бонус една поръчка от Зоя, но с брашното от лешници стана уникално. Имаше на усилен такъв лешников вкус и в комбинация с шоколад. Топчетата имаха вкус на все едно ядете нещо нездравословно, ама всъщност са здравословни. Или не здравословни, но няма добавена захар, защото съставките са форми, увесени ядки, лешници или брашно от лешници, шоколад черен. Това е. Чакайте да отворя на котката, че мяука. Затова тук имам и съставки за шоколадовите топченца. Така, да ви покажа пазара все пак. Първо, шоколад за шоколадовите топченца. Много харесвам тези шоколадови капки на Better. Харесвам и състава. Изчистене, тъй като няма добавена бяла захар и някакви там етамета. Има какаова маса, кокосова захар, какаово масло и това е черен шоколад. Джош не обича такъв, но аз много обичам. А тези топки, между другото шоколадови, станаха ама уникални. Аз направих много от тях. С Иван направихме някаква много голяма смес. Аз само добавях и добавях, пропорции не следвах, но защото смесата ставаше така много лепкава и аз добавях все повече и повече брашно от овесни ядки и то накрая смесата стана много и станаха 20 или 30 топчета. Може и по... Да, 25-30 топчета станаха и 3 седмици буквално преди Лещен ги направих. Това ми е последното топченце, което трябва да изям, а черпа много. И Иван като идва, и комата, и баба ми всеки път като дойде, много ми харесват всички. Това ще ви покажа рецепта с тях. Така, имаме овесени ядки, те са безглутенови, защото нали сега нямам глутен и са много хубави. Бяха и намалени на биокласа. Ето го и брашното, което ще използвам за питките. Соня ми препоръча ето тази марка, Free. На същата тази марка, между другото от Метро. Гледайте, аз не мога да ги стигна всъщност. Как ще ги стигна сега? Успях. На същата тази марка взех бак пулвер. И имам отделно и от Зоя, съм си взимала мая без глутен, защото маята има глутен. Това ще пробвам рецепта на Соня от Instagram страницата и ще оставя линк в описанието. Соня, между другото, е холистичният специалист, с който си направих консултацията и която ми изготви хранителния режим. Или ми даде хранителни препоръки как да се храна, препоръки за хранене. Но както и да е, тези питки ще ги направим, ама не днес, ще ги направя сигурно до вечера, за да си ги хапвам с Боба. Имаме яйца, бяха свършили в ебак моите любими яйца на Органита, затова взех тези на Хармоника. Имам още малко останали от миналата седмица, затова поне 4 яйца ще сваря сега, докато готвя другите неща, за да имам готови сварени яйца, в случай, че не се доеде авокадо тост. Опитвам се да имам варени яйца под ръка през седмицата, с добавяне към някаква салата или просто ето така за снак, ако ми се яде нещо с зеленчуци. Имаме кисло мляко, взех това на Ведраре, защото го харесвам и защото беше намалено. Едно с 2% и едно с 3,6%, защото ще ми трябва. Едното от тях ще използвам за мусаката, малко по-натам от седмицата, защото днес ще изготвя свинското с лук и Джош ще го яде сигурно до
вторник вечерта, сряда на обяд и тогава ще направя мусаката. Това мляко ще ми трябва за направата на питките безглутенови. Ето ги главните съставки за основните яденета на Джош. Взимам от ето тази ферма Бредъс. Знаете, това е свинско месо за готвене. Гнусно изглежда, мразя да готвя с месо. И кайма сме за мусаката. Тази е свинска и телешка. Сега, какво имаме? Имаме лещници. Това са лещици за хапките. Ще ги сложа в нутрибулета и ще ги направя на брашно. Имаме цвекло за сок. Мисля, че следващите някои неща всичките са за сокове. Целина. Не съм правил сок с целина до сега, но тази седмица ще се пие целина. Тя има много силен вкус, с който аз нямам проблем, но мисля, че Джош го харесва. 2 кг моркови. Ще изтрида поне 1 кг още днес. Имаме много голям джинджифил, пресен корен от джинджифил, който ще ми трябва за супата и също така за соковете. Първо ще си изготвя на мен между другото боба, който я ще ям някъде до вторник сряда и след това ще си направя супата. Я го обичам да правя и двете неща едновременно и да ги редувам, ама имаме лимони за сок, имаме сладък картоф за супата с тиква. Това е тиквата от миналата седмица. Вижте, голяма е колкото главата ми, с която ще правя супата малко по-натам. Сега ще си разчистя около мен. Ще разчистя хладилника и ще започна като... Ще изтисквам плодове за сок. След това ще режа лук, който ще запържа. Боба ми се кисне. Ще го направим на куковарката. Оризоварката куко. И след това ще започна и да правя сладките топчета, но тъй като ще пускам прахосмукачката да върви да чисти вместо мен, тъй като аз не мога и да чисти днес и да пускам голямата прахосмукачка, пускам прахосмукачката работа, слагам си слушалките и ще слушам музика. Забелязвам, че като слушам подкасти или гледам клипчета, влогове на някой влогър, по-бавно така работа в кухнята, смисъл, питам си ушите. Докато като си пусна музика, някакси ми идва енергията и съм по-бърза. А сега ми трябва да съм по-бърза, защото вече говорихме 15 минути, а планината ме зове, трябва да се разхождам днес. Айде, ще се видим после. По някое време, след като е тихо и прахосмукачката е изчистила. Така, плодовете и зеленчуците за сок са нарязани. Да, насякъде в момента е кочен, ама нормално. След малко ще започна да ги изтисквам. Тук съм си отделила за боба морков и лук и джоджен и ги. С ги ще готва. След малко те ще минат през чопъра. В рецептата за боб няма целина, обаче ми останаха тези от целината и ще ги добавя. Ще разделя, защото са много, половината ще глая в моя боб, половината в тази маничката на Джош с свинското, в която, както ви казах, няма на такова. Няма целина, но тя се видоизменя всеки път. Тук съм си подготвила ги за разтапяне. Яйцата ми са сварени и се изстудяват. Боба е в куко и след малко Джош го пусне да го вари. А ето тук какво си спретнах за шоколадовите топчета. Между другото, рецептата я видях от ето това момиче в TikTok. Виждате ли името? Това са пропорциите, като естествено аз не ги спазвам. Накратко, тук имаме 200 грама фурми. Малко кокосово мляко, просто за да не е толкова гъсто. Две големи супени лъжици какао и две големи супени лъжици фъстъчно масло. И както виждате, ми е малко така по-гъста, не гъста сместа, тя ще е гъста заради формите и много сладка. В рецепта пише, че може да си добавите, ако искате агаве или мед, ама аз няма да добавям, защото наистина с формите ми е достатъчно сладко, обаче виждате, че има парченца и това е, защото ползвам е това фъстъчно масло на MyProtein, което много харесвам. Няма добавена захар, няма добавена сол и така нататък, но е с парченца. Ето може да видите, процента фъстъци има. Нищо друго и много ми харесва като вкус и според мен е супер икономично, 1 кг. Винаги може да използвате код ми достъпка, но да. Мисълта ми е, че с него, тъй като има парченца, става, мисля, че още по-вкусно. И сега тази гъста смес ще я изсипа тук в тази чиста купа. Ще измия нутрибулета и тук ще смелям лещниците и също така увесенятки безглутенови, за да направя брашно от тях. И тази мократа смес ще я замеся с сухата смес, сухите съставки. Ще направя топченци и ще ги сложа в фризера. А не, също па и шоколада. Ще ги варя в шоколада и след това ще ги сложа в фризера. Ето как изглежда сместа, когато започнете да бъркате. Вече смлешници, които между другото на тигана набързо така запекох, защото не мързеше да включа фурната. И уха е на нутела. Джош вика, явно наистина в нутела слагат истински печени лещници. Топченцата са готови и отиват в фризера върху тази хартия за печене. Малко е цапаница, ама са много вкусни. И се сещам, че миналия път ги поръсих и отделно с лещници. Сега няма. Не знам с кога ги поръса. Имам някакви други ядки, бъде ми нещо друго. Ще ги поръса малко с някакви други ядки. Доста по-късно ние се върнахме от задачите в Ring Mall и така нататък. Това е манишката на Джош.
готова. Пържих лука и добавих подправките, след това добавих и месото и томатения сос. Джош ще го стира, така че му харесва. Това и боба тук отново запържих зеленчуците с Джорджи, но вкусих, налях вода и добавих боба. Разбира се, боба може да го сваря директно във водата, обаче бързах и мислих, че всъщност ще обядам с този боб, но не обядвах с него. Да, затова го направих в оризоварката, иначе той е готов и ухай чудесно. А тук в хладилника съм прибрала и шоколадовите топчета, поръсих ги с ядки, такива натрушени. Натруших на нутрибулета. Така че всичко е готово. А, имаме и сок. Изправя безглутеновите питки по рецептата на Соня, за да съм и гарнитура към боб чорбата. Да, ще имам по една питка за гарнитура, но това, което използвах е брашно. Това е микс от оризово брашно, брашно от картофи и тапиока. Бавих шарена сол, това е сол. В принцип рецептата слага содам, аз нямах сол, затова бак пулвер, кисело мляко и зехтин. Тук ги питките, сигурно е шумно, не знам дали ме чувате, ама заради вентилатора. Дегустира ги и има вкус на шарена сол, много са вкусни. Ето така, готвим ги в тиган с съвсем малко. Ето и готовата безглутенова питка. Има домат, яйце и чубрица. Това е боба. Да, две неща, защото не съм много гладна. Здравейте от днешната ми много странна вечеря. Всъщност тя е подобна на обяда ми, който забравих да ви снимам. Това са безглутеновите питки отдолу, върху които имаме салата от извара, варено яйце, много черен пипер, сол и див лук. Ето какво остана от салатата. Това е изварата от лещен. Като на обяд я ядох по същия начин, само че отгоре вместо авокадо и маслини имаше домат. Да, това са две питки. Както виждате, са много нещица отгоре. Това ще е вечерята ми днес. Здравейте от мен и челмичката ми. Това е тази микрофибърната кърпа. Денят е... Кой денят? Сряда. Днес е сряда. Аз ще се оправям, ще се гримирам, тъй като ще снимам. И след това, трябва да излизам. Имам работа днес. И реших да се гримираме заедно, да си поприказваме, докато косата ми съхне, так му си нанасях дезодорант. И това е дезодорантът, който ползвам напоследък. Напоследък, последните 4-5 месеца. Мирише на диня, взимам си го от Зоя. И тъй като наскоро Руми се свърза с мен, почвам директно, между другото. В описанието ще има линкове към това, което използвам. Та за дезодорант иска да ви кажа, тъй като допреди малко так му писах мейл към Руми, което знаете, че много харесвам. Харесвам и тренировките, харесвам и козметиката, нейната козметика също е много изчистена. Но тя ми предложи да пробвам някои от новите и продукти за гриж за кожата на лицето. Аз и за тялото имам любимци нейните, но тъй като покрай това търсене на чиста козметика, можем да се интересувам и от съставки, които запушват порите. И знаете, че един от любимите ми дезодоранти на всички времена е дезодоранта на Руми, стик дезодоранта и особено този с аромат на лимон. Но миналата година, като го ползах последно, точно ми се запушвах с едно пори, ми се инвасваха космичета под мишниците. И сега, като избирах козметика, която да пробвам, я минавах през един такъв сайт, в който слагате съставките на козметиката, всичко, което има вътре, изписвате или просто копипействате и ви казва дали нещо от състава би запушило порите ви и всъщност в дезодорантите, които да не ги нанасяте върху лицето, но ги нанасяте на много деликатна зона. Ако кожата ви е такава като моята, която явно е по-склонна към запушване на порите, може да се получи такъв неприятен ефект. Затова полюбопитствах. Първо ми става много гадно, че не мога да ползвам дезодоранта на Руми. Аз мога да е. Това аз го ползвам много дълго време, без да ми създава някакви проблеми, но проверих и съставките на този. Този няма никакви порозапушващи такива комедогенни. Комедогенни съставки се наричат. Да, точно така. Комедогенни, такива, които запушват порите. Защото за мишниците комедогенни, този фондютен на Сефора ми е просто фаворит. Може да се надгражда, ето тук сега на места ще го надграда. Това с дезодоранта мислих, че ще е любопитен и интересен факт. Тези от вас, които се интересуват от тези работи. Също така в този влог до сега не мисля, че съм успяла да ви благодаря за подкрепата под последния влог. Всъщност, вие сега ще сте пропуснали една седмица, няма да има влог, защото казах, че ще си взема почивка и наистина си взимам почивка, само че си взимам почивка в седмицата, в която вие гледате този влог, който съм записала предната седмица. Схващате ли? По принцип идеята ми беше друга, но както и да е. Накратко, под последния влог, който публикувах, има страшно много коментари. Това е така, защото има голяма игра с цели 7 победители. Когато има игра, винаги има много коментари. Сега искам да си озъра малко под очите, тъй като нямам коректор, просто използвам фондиоте. На този на Никс, защото този е в света от свята.
Да, много коментари има, най-вероятно заради гивалая, но се надявам, че поне мненията ви, нали, супер много от тях бяха просто изключително подкрепящи, мили, защото в този влог ви обяснявам как не бях в настроение пред цикъл, споко това настроение на мен минава бързо, просто специално тази седмица продължи по-дълго и беше доста по-интензивно, но ми става много мило колко от вас споделят, че гледат видеята ми ги успокояват и ги разведряват, дори когато аз не съм в настроение и просто... Тъй като тази година си задавам много въпроси относно, да кажем, кариерното ми развитие, задавам съм си въпроси и продължавам да си го задавам, дали не приключа генерално с YouTube и да започна да занимавам нещо тотално различно. Когато чета такива коментари, си казвам, ами има смисъл да продължавам с YouTube, поне да го задържа като някакво хоби, например главния канал. Скоро мисля, че тотално ще залезе, но влог канал е нещо, което и на мен ми е приятно и явно и на вас много ви харесва. Все още. И сега тази седмица главно редактирам видеа за главния канал, коледни календари и също има някои видеа, които вече сигурно сте гледали, де. Които са по-различни, внасят разнообразие и се събрах така по 2 видеа на седмица, което е нещо, което миналата година правех без проблем, даже по 5 видеа на седмица съм качвала. Обаче нещо просто тази година, цялата ми мотивация и желание за снимане на видеа за главния канал и включително понякога и за влогове, ми е под въпрос и съм някаква, какъв е смисъл на това, което правя, защо го правя, да продължавам ли. Такава някаква творческа криза съм, в която никога не съм изпадала до сега, между другото. Имала съм периоди и моменти, в които ми е липсвала мотивация или не съм имала идеи за видеа, но просто много се променя онлайн пространството като цяло. Хората си изменят вкусовете, нали, предполагам и вие като зрители. И забелязвам, че повече се гледа дори самата аз. Повече залагам на лежерни влогове, на подкасти. Изобщо и пука някой дали е седнал и се е трудил супер много за някакво видео, както аз труда за видеата в главния канал, с графики, с информация, с някаква структура. Много рядко аз си пускам такива видеа. Ако нещо ми трябва, и аз явно съм се превърнала от тези хора, които имат нужда от просто бързо поднесена информация, когато ми трябва нещо, нали, когато ми трябва едно видео да ми е полезно. Влогови подкасти гледам просто за разтоварване и може би тази главния канал ще го сложа на пауза скоро. И за така пауза говоря ви, там ще публикувам супер рядко, ако изобщо публикувам. И ще се концентрирам тук във влоговете, защото тази година с всичките въпроси, които си задавам, се опитвам да се концентрирам на 100 000 места едновременно и нещата, които останаха с подкаста, които разбира се, най-вероятно предполагате, са и доста лични. Те бяха разтърсващи, нека така да ги наречем. Просто цяла година се чувствах не раздвоена, не разстроена, ми не знам какво. Опитвам се да съм и в Инстаграм и там да публикувам разни неща и да снимам видеа, да правя снимки, обаче просто не ми остава и така енергия. Идеи, този като за едното нямам, за другите две също. Друго, за което си мислех, мали това е като сеанс. Терапия за Тони. Подкаста ми служеше за това да седна и така и надълго и на широко да ви обяснявам, т.е. да обяснявам на Иван и, нали, и вие да слушате какво ми е на душата. Явно този влог сега ще послужи вместо подкаст. Ще кажете за този син пуловер. Отива ли ми цвета? Уж това са моите цветове. От ремикси на Том Тейлор. Това ми е голто червилото на Оверде. Страхотно е, цвета много ми допада. Отказаха Оверде. Любимият ми молив за вежди в момента е на Оверде, обаче бързо се изчерпва. Това му е определено един минус. И го няма навсякъде в цвета, който ми трябва. И онзи ден също, като бяхме до мола и до ДМ, го видях, че го имат и си взех не 3, а 4. Всъщност имам един четвърти отворен. За какво говорех? Моля ви, подсетете ме. А да, за генералната промяна. И това ме накара просто да се замисля какво ми липсва в живота или какво искам да правя, което не правя, защото аз се заравям в работа и само си намирам какво да работя, какво да редактирам, какво да нещо, следващо нещо да снимам. Че не ми остава време за хобита, за време дори с приятели, за и така с Джош да разпуснем и да излезем по-често или да пътуваме някъде. Това съм го казвала и преди. Че също не помага, че Джош е супер голям работохолик и в момента работи по много големи негови си проекти и работи и събота и неделя и е голяма каша. Но както и да е, реших, че може би е време да си намеря хоби. И по възможност то да включва общуване с други хора. Смисъл, не е някакво хоби от вкъщи. Защото ми писва малко да седа вкъщи, колкото и да обичам. Искам просто да е нещо, което, тъй като не работя в офис, искам хобито ми или нещо, което правя, да е извън дома. И Джош ходи на фитнес в Пулс. Там имат групови тренировки. И вика, що не отидеш на една групова тренировка? И аз си казах, ми да бе, защо не отида верно на една групова тренировка? Или на групов такъв йога
клас. Си взех карта и днеска исках да стана. Аз станах де. Бях на време да отида, защото той часа от 8:30, обаче ме фанаш обето. Знам, много хора също ми се подиграват. Вижте как си казвам всичко. Давайте, използвайте слабостите ми срещу мен. Няма етап, се не ми пука, кой какво ще каже. Просто ви споделям, защото може някой, тъй като мен, който да е срамежлив. Да, знам, сигурно не изглеждам срамежлива, но досрамняме днес сутринта и си викам, не, не, къде ще хода. Ужас, какво ще си кажат хората, те сам сигурно са някакви приятелки, които си ходят заедно от години, например, в този йога клас и аз съм новата. Ми какво ако правят някакви много сложни йога пози и аз не мога нищо да правя. Какво ако инструкторката е някаква неприятна? Е, такива мисли почнаха да ми влизат в главата. Комата е много подобна на мен и онзи ден си говорихме и как просто в такива моменти трябва просто да отиде човек, да стисне зъби и да види, че не е толкова страшно. Първо много се притеснявам и след това като го направя съм някаква, а това беше толкова готино, изобщо не беше толкова зле. Затова между другото на всички интервюта, в които са ме канили в телевизионни предавания и така нататък, или на семинари, или канили са ми в университет да изнасям лекции. Не, не, не мога. Това нещо не е за мен. Говоренето пред публика, просто притеснението ме удря яко. Това си стана като цяла терапевтична сесия за Тонка. Просто исках да ви споделя. Именно в миналия влог, като нали, ви споделих, че съм изпаднала в такъв момент, където съм кълбо от нерви, всички ме дразнат, искам да убия и мъжа си. И имаше няколко коментара, даже почти няколко лични съобщения. Как ви е станало приятно да чуете, че и аз преминавам през такива неща и в такива момент си казвам, какво значи това, да не съм някакъв робот или... Никога не искам да си мисля, че съм постоянно щастлива и постоянно весела. Може някой да види тази част от видеото и да се мотивира и да си каже, ето и Тони се притеснява. Обаче е решила, ще отиде или ще се престраши или си какво се направи, и аз ще го направя. Елки, може да сме си взаимно полезни и да си дадем кураж. Срамежливите не срамежливите. И това е моят грим. Много хайлайт слагам. Това беше прекалено много хайлайт. А, руш, руш. Сега ще отида да си изсуша косата, да си я накъдря, може би, не съм решила още. Ще снимам и с вас може да се видим малко по-късно днес или утре, тъй като иска да ви покажа няколко почистващи препарата. Ами да, но това може да е полезно много от вас, защото това търсне на почистващи препарати и периодни препарати с изчистен състав. Това беше цяло пътешествие в последните няколко месеца. Съдън и парфюм. Това ми е в момента парфюма. Хлои. Този ми го подариха коновете и Джош за рождения ден. Аз си го поисках. Добре, ето, грима отблизо, изцапах си кърпата. Сега ще я пусна за пране. Това беше от мен. Видяхте ли, че съм си запалила и свещ, а? Атмосфера внасям, романтика. Здравейте от няколко часа по-късно. Аз снимах видеото, което трябваше да снимам и сега правя малка пауза, за да направя за обяд. Между другото казах ви, че не се сряда и плана ми с изхранването на семейството върви чудесно. Джош днес ще си изде последната порция от свинското и ще му направя мусаката. Няма да ви показвам рецепта за мусака, защото ако още веднъж покажам мусака в някой влог, лично аз ще се побъркам, не знам за вас. Днес му готвя мусаката него, а на мен имах план, както ви казах, да си направя супа от сладък картоф и тиква. Обаче се натъкнах на една рецепта сега случайно в YouTube, на една моя любима влогърка кулинарна. Специализира така в веган рецепти, прави веган неща и видях едно къри от нея, тайманско къри с тиква. Аз си добавям сладкия картоф от мен. Тя ползва нахут, аз ще използвам микс от варива и сега ще покажа съставките и горе-долу кое след кое се слага и какво се прави. Така, първа стъпка, разпивате си малко кокосово масло. И това е кокосово масло, което аз използвам. Не съм почнала да го разтапя между другото още. След това си запържвате лук, джинджифил. Ехо, фокус. Лук, джинджифил, два моркова, по принцип и люта чушка има в рецептата, само че аз нямам люта чушка. И чесън, моя ето този чесън, който обелих, ако се сещате, по-минат седмица. И Джош след това на нутри булета го блендира да стане като паста от чесън. И сега го замръзихме в тази турбичка. А те ще взема малко от чесъна. След като ги запържа всички тези неща, добавя и една лъжичка от къри пастата. Това е къри паста, която използвам аз, червена къри паста. Няма никакви нежелани съставки, неприятни там ета, мета и така нататък. Купувам си от корейския супермаркет, линк към който ще има в описанието. След това ще добавя един бульон, 400 мл бульон, който не съм извадила и не съм разтворила. И слагам сладкия картоф и тиквата. Като тиквата, между другото, първо я сложих 2 минути в микроволновата. Малко да умекне, за да може да я срежа по-лесно. Това от тези малките тикви, не знам как се казват. Сещате ли се, показах ви в началото на седмицата и е много такава сладка и ухая се едно на пъпеш. Да си сложа нея с бульона. Ще добавя и кокосовото мляко. Това всъщност е кокосов крем. Следващата стъпка ще са варивата, които киснах няколко часа. Това определено не е достатъчно за тях. Трябваше ги накисна от
вчера вечерта, обаче не ми бяха в плана. И след като сложа варивата и тиквата и сладкия картоф, го оставям това нещо да влиза около час. И накрая ще вкуса с малко соев сос, една лъжичка, това е тамари и кокосова захар. Това е рецептата, дами и господа. Много лесно, няма що. Да започваме, че нямам цял ден. Карито е почти готово. Оставам още малко. Уха е чудесно. Дегустирах го. Много е вкусно. Тук направих пак от тези безглутенови питки, които се оказаха супер вкусни и лесни. Вижте, изяла съм вече толкова от питката. Чопках си, защото Джош ми помагаше да ги прави на тиган, докато аз правих тестото и след това хапвах от питката. И за обяд, тъй като моят боб е останал малко от него, но не ми се яде, ще ям пак такава филийка с авокадо, магданоз, просто зехтин там, сол, черен пипер, чери домати и едно яйце. Това е обяда ми. После за вечер ще ям кари. Гледнете го. Така като спи, знаете ли какво права? Ходи му се връв в лицето и го целувам по носа. И той не ме хапе. Направо е очудващо. Здравейте от четвъртък. Не сте виждали майка ми, не я познавате, но така с вързна коса приличам супер много на нея. Пия сок. Този е домашен. Изцедих в понеделник. След това вчера също изцедих вечерта в сряда. Този не съм го дегустирала. Усещам и джинджифил и целина. Следобедната дажба сок. Както ви обещах вчера обаче, исках да ви покажа няколко очистващи препарата, както и някои нови придобивки. За новите придобивки не знам да ви казах, но може би нека да започнем от тях. Първото нещо е ето този лосьон. Лосьон ли се води? Масло за премахване на грим. От Екомат ми изпратиха едно почистващо олио да пробвам. Моето от Зоя Сапунчи, което беше такова твърдо масло. Свърши това от Сефора, също свърши. Много се надявах, че ще си пасна с това на Екомат, обаче не знам, нещо не ми хареса. Има и такива моменти, иначе толкова много неща харесвам техни. Затова реших да разгледам това нещо хем бюджетно, в смисъл да не е някаква много изхвърчава сума, хем разбира се да е чистен състав, защото вече съм си свикнала с масла, а не с мицеларна вода. Исках да е някакво масло и се спрях на ето това. Имам го в Нотино, виждала съм го и в някои аптеки. За сега съм много доволна от него и много ми хареса, че просто така се изтисква в ръката, не трябва да бъркате някъде. Пак се го мажда на лицето, но да, доволна съм. Поредна препоръка за почистващо масло. Всъщност, за последните няколко седмици месец, това ми е единствената придобивка и моля ви се завежди за козметика. Нямам нужда от нищо друго и не ми се тестват нови неща. Следващите две неща са бодита, защото вече е времето навън за студя. Есента идва, зимата идва, аз нося много такива дебели пуловерчета, полута. Вчера бях с един пуловер и като малко много се бунтувах, като бях тинейджерка и ходях се с гол кръст и отдолу ги носех по сутиен. Обаче, като пораснах, разбрах, че бодитата всъщност е много хубаво нещо и голия кръст изобщо не е привлекателна гледка. Ако пък има и вълна, съвсем е неприятно върху кожата, затова винаги нося бодита под пуловерите ми и такива дебелите блузи. Бодитата, които имам и от които съм доволна, са на H&M. От години си купувам от тях бодита. Миналата зима си взех много готино боди. Ако от H&M беше 50 или 60 лева, което нали си е скъпчко. Но пък като качество доста приятно ме изненада. То беше с едно вграден сутиен с чашка и с подплънки. Так ми беше супер удобно, защото така и сутиените ползвах и само слагах бодито и пуловер отгоре. Супер! Искам да си взема още едно такова боди. В H&M обаче не намерих такова като това, което си взеха миналата година. Признавам, че нещо ми се свидеха 50-60 лева. И се натъкнах на ето това боди в Синсей. Знаете, че аз съм с много смесни чувства към Синсей. Правила съм някои видеа за тях и като качество не са ме впечатлили. Само, че сега някакво си крива душата. Има едно-две неща от тях за дома. Чаши за кафе и е такива малки аксесуари и кутии за съхранение, които харесвам и са бюджетни. За дрехи и видео с дрехи бях правила и май оттам съм си оставила само един шлифер, който е окей, смисъл не е най-великолепно качество за цената си. И като видях тези бодита, разбира се, бях супер скептична и бях, о не, това е ефтино боди, тази гадна материя и свикна добре бе. Не бъди толкова предубедена. Прочети каква е материята, прочети каква е материята и в H&M. Отидох даже в Триумф да гледам материите. Всички бодите са направени от една и също, от еластан и от акрил. Това е. Много малко бодита в Триумф и в H&M имаха тук на интимната зона. Подплатата отвътре е от памук. Тук нямаме, но мен не ме интересува, тъй като аз си носа бельо с такива бодита. И това ме грабна, хареса ми, защото материята е такава
Първо, много приятна на допир. И второ, лека еластична. И другото боди пак от Синсей, което си взех, е вече с подпланки. Не знам дали ги виждате, те могат да се махат. Така че мога да го използвам за боди и за сутиени. Е такъв телесен цвят, което го прави супер подходящо. Ако съм с някаква блуза, по-тънък пловер в бял цвят и нещо, което ще прозира, така с телесен цвят няма да прозира, защото черното не винаги е най-хубавия вариант. И така с тези две бодита, имам 4 бодита и съвсем спокойно мога да се носа бодито 1-2 дни и да го пусна да се пере, защото минутка имам с две бодита, беше малко трудно. Се сдържах и от Синсей си взех бодитата и ето тази чаша. Спрелюях и Тиош ми вика, добре, защо? Защо ти е тази чаша? Айде бодитата разбира, много носиш бодита, ама за чаш за какво ти? И е прав, прав е, че ме пита такива въпроси, защото някога мога да залитам. Обаче не знам как да му обясна. Не знам дали е женско нещо, не знам дали е тони нещо, но чашите за кафе са нещо, което ме прави супер щастлива. Разбирате ли, че като си я взех тази чаша, донесох си я, махах етикета и измихя и нямах търпение на другия ден да си направя кафе или чай в нея. Просто не знам, погледнете колко е симпатична вътре на точици. Няма да пускам в мяната, на ръка я мих, заради златното не искам да се обели, но погледнете, мисъл, това е щастие в едната ми ръка. И така, преминем към почистващите препарати, ще ви направя набързо едно ревю. Бях ви показала от Зоя преди месец и половина, не помня аз вече колко, че взех един обезмаслител и мисля, че беше препарат за стъкла. Имах високи очаквания за тях, обаче нещо не остана доволна. Не почистват окей. Когато е натурален препарат, е трудно да почиста така, както един пълен с химикали препарат за почистване, обаче и меризмата, защото вътре има като оцет ябълков, не беше най-приятната. Затова тях не ви ги препоръчвам. Тези на Attitude изпробвани са. Това ми е втора опаковка. Харесвам ги. Особено ето този, който е мултифункционален за всякакви видове повърхности, без дърво, естествено. Берилен препарат на Attitude. Този е хубав. Няма аромат, който на мен не ми харесва. Прави дрехите меки, пере добре. Обаче, поне аз искам дрехите ми да миришат на чисто и направо. Те ще са чисти и изпрани, ясно, но искам да имат този аромат. На нещо приятно. Има малко останал то препарат, разбира се, ползвам си го, но взех да пробвам и още два. Единият е ето този на DM, който да ви кажа ми харесва повече от този на Attitude. В DM имат и опцията да си презаредите, смисъл купувате си, тя е за многократно употреба, мисля, че пластмасова бутилката и отивате и си наливате. Има една машина, в която си измервате. Освен периодни препарати, има и такива за почистване. Та този ми харесва. Виждате, че от него малко е останал, защото ми е предпочитания препарат. И последните ми препоръки са ето тези препарати на Bondi Wash, които знаете, че ползвах миналата и по-миналата година. Много ги харесвам и не знам защо не се бях сетила за тях. Поръчах си ги от сайта на Harchio, с които знаете, че преди си партнирах. А не е в партньорство. Тази поръчка си я направих аз сама. И си взех няколко неща. Едно от които е спрей за стъкла. Нямат обезмаслител Bondi Wash, но този им препарат, който се води Bench Spray, почистващ препарат за всякакви видове повърхности, той е доста по-силен от тези уж обезмаслители, които взехме тази марка от Zoya. Този е хубав, пише, че убива 99,99% от бактериите. Уха е невероятно. Всичките аромати на Bondi Wash са много интересни. Това е австралийска марка, не знам дали се ви казвала. С манийски пипер и лавандула е този аромат и мисля, че ми е любимия. Не, има един май с мента, който ми любим, но и този с лавандулата е страхотен. До сега не бях пробвала техен препарат за пране, перилен препарат. Този ми харесва. От него ви трябва много малко. Трябва ви доста по-малкото количество, отколкото ви трябва от обикновените течни препарати. Този е пак същия аромат с тасманийски пипер и лавандула. Харесва ми. Имат Bondi Wash и специално за вълна, за кашмир. Но си заслужават. Заслужават си парите. Скъпички са. Аз изчаках някакво намаление и съвсем случайно видях, че празнуват една или две години от откриването си. Харчо имаха 20% отстъпка и така си напозрувах препарати. И си взех ето този спрей, който и преди съм ползвал, само че в друг аромат. Този много ми харесва. Мисля, че това ми е любимия аромат от всички. Sydney Peppermint and Rosemary. Да, Sydney Menta и Rosemary. Ако се чудите кога използвам такъв спрей за въздух, използвам го след като пусна прах от мокачката, след като изчиста накотките туалетната и отивам и пръскам местата, на които пръскам, са кърпата за ръце. В банята, където е на котките. Банята пръскам по пердетата, някога по столовете или възглавничките на столовете. Абе, по текстил. Пръскам и уха е невероятно, когато ми идват гости, искам да освежа, след като съм проветрила сутрин понякога. Като се сета.
като искам да ми миришим хубаво вкъщи. Ами това е от мен. Сега ще отида да редактирам този влог до някъде, колкото мога. Не, чакайте! Чакайте. Добре, че се сетих да изтегля победителите от последния влог, от предпоследния влог с играта. 7 победители трябва да изтегля. И сега ще използвам тук един сайт, само да си копирам линка на влога. Числявайте тук коментарите, да видим колко коментари има. Майко, 476 коментара. Почваме. Тегли се първия победител. Изтегли ли се? Силвия Петрова, втората победителка. Зайде Хашимова. Съжалявам, ако не слагам ударенията на правилното място. Трета победителка. Теодора Налбантова. Победител номер 4. Габриела М. Победител номер 5. Тръдънтън. Ирина Дермен. Победител номер 6. Това е забавно. Асистент ми беше прав. Левски София. Последно победител номер 7. Имаме Айлин Халимова. Ще изпиша имената на победителите за всеки случай и в описанието на това видео, ако искате да ги сверите. Благодаря ви на всички, че участвахте. Благодаря ви отново за голямата подкрепа под миналото видео. И да, аз сега излизам всъщност в почивка. Истинска почивка. С вас ще видим със сигурност другата седмица. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било приятно да прекарате последния половин час с мен. Ще се радвам, както винаги, да чувам мнението ви долу в коментарите. И ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате. Ако все още не сте се абонирали за този ми канал, абонирайте се. В описанието, освен полезни линкове, ще има линк и към главния ми канал, както и към Instagram страницата. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!